Estoy muy complacido de estar de nuevo aquí entre todos vosotros. Y за мен е голямо удоволствие да съм отново тук сред вас. A lo largo de todos estos años, през всичките тези години, he viajado mucho. Аз съм пътувал много, пътувах много. Y las dos cosas que he encontrado en todos los países, sean cuales sean, hablen el idioma que hablen. И двете неща, на които аз съм натъкнал във всички страни, които съм обиколил, независимо къде са те, независимо какъв език се говори в тях. Las dos cosas que cualquier viajero reconoce como familiares, como propias. Неща, които всеки един пътешественик припознава като собствени, като свои, като близки. Son McDonald's y los libros. Са McDonald's и книгите. Pero a diferencia de McDonald's, но за разлика от McDonald's, los libros tienen mucha más variedad. Книгите са много по-разнообразни. Y son prácticamente como personas. И са като хора. No importa el idioma que hablen. Няма значение на какъв език са написани. No importa lo que realmente digan. И няма и значение какво казват. Importa conocerlos. Важното е да ги познаваме. Importa darles la oportunidad abrirlos y entrar en ellos. Важното е да им дадем възможност да ги отворим и да навлезем в света им. Y dejar que ellos entren en nosotros. И също да позволим те да навлязат в нашия свят. Como ya sabéis, los libros se pueden volver verdaderamente nuestros amigos. Както знаете, книгите могат да се превърнат в наши истински приятели. Y como ya sabéis también, и също както знаете, los libros no están atravesando por su mejor momento. Книгите не преминават през най-добрия си момент. Así que ahora es muy bueno que podamos daros la bienvenida a esta, no ya diré feria del libro, sino fiesta entre amigos. Така че сега е много важно и е много хубаво, че можем да ви приканим, да ви приветстваме с добри дошли на този, аз не би го нарекал панаир на книгата, на този празник на книгата, това е празник на приятели. Gracias. Благодаря ви.